Поиграха си малко с басата. Хайде тук, тук, тук! Не там, тук! Тук, Ном! Ном! На 4! Поне така пишеше в приюта, като го взехме. Хайде, при мен! Браво! Редо! Хайде, свобода! Я виж басата по нас. Ном, при мен! Хайде, Редом! Редом! Тук, Редом! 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 Извинете! Редом, казах! Виж! Виж! Току-що се разминахме с двама велосипедисти и един тичащ. При мен! Спри! Спри! Хайде! Свободно! Играй! Хайде! Хайде! Нищо особено. Направим се на концерти. Здрасти! Хайде бе, няма ли да обърнеш внимание на девойката? Не щеш. Хайде. Я виж сами. Здравейте. Къде ходиш ти? Отида там при она дружина. Кая тук.